Точно 2 години и половина продължи изгнанието на Ботев Пловдив в долните ешелони на българския футбол. Точно толкова бяха нужни за завръщането на една от най-старите, най-ярките футболни марки там, където тя винаги е имала запазено място – в А група. Тежкото наследство от ерата Христолов и италианската авантюра не успяха да затрият лудата банда, която отново е тук. Баражът с Спортист Своге беше само едно от стъпалата по пътя от В групата до очакваното завръщане. И не толкова резултатът и тоталното надмощие на канарчетата бяха значимото в този ден. Големият триумф на пловдивчани беше по трибуните. Какво по-голямо богатство от историята в лицето на Динко Дерменджиев, Петю Зехтински, Костадин Костадинов, Марин Бакалов и останалите, които не пропуснаха да станат свидетели на закономерното възкръсване на любимия си клуб. А какво да кажем за феновете, които за пореден път демонстрираха наглед, че той наистина не умира. С такива привърженици, които ни напомниха за романтичните години в българския футбол, когато стадион Славия се пръскаше по шевовете, бъдещето на Ботев Пловдив изглежда гарантирано. Най-трудното обаче тепърва предстои. И ръководството в лицето на собственика Цветан Василев са наясно, че без верните решения и нужните инвестиции в следващите месеци, жълто-черните няма как да бъдат отново фактор в А група. Наченките вече са факт. Старта на пълното модернизиране на стадион Христо Ботев и реформите в детско-юношеската школа са може би само началото. Останалото предстои да разберем. Двубой, в който ясно пролича разликата в класите. Ботев беше по-класният отбор и заслужено да спечели. Как си обяснявате факта, че изпълнителният директор на Спортист каза, че двубоят бил спечелен 7 дни преди неговото начало, че имало обаждане от други хора, натискане на футболисти? Още сериозно ли ви звучи това? Звучи ми абсолютно несериозно. Аз този човек не го познавам, така че нека да погледне как се играли неговите футболисти на терена. А какво казахте на вашите сега в съблекалнята, колкото и клиширан да звучи този въпрос? Аз им казах, че съм горд с тях, защото те направиха невъзможното от отбор от В група за една година, по-скоро за 2 години, направиха пробив до А група. Казах им още обаче, че има още много какво да се желае, какво да се работи. Със сигурност проекта Ботев продължава и то с пълна сила. Какви са плановете на ръководството във ваше лице за селекция, за нов треньор, за стадиона вече знаем? Работим върху идеята за нов треньор. Все още не сме постигнали, разбира се, съгласие. Вярвам, че до няколко дни ще има решение по този въпрос. Някои от известните български имена? Но да. Ако можем да допълним въпроса на колегата, спекулираше с името на Велислав Вуцов. Също се говореше за Мари Стоилов, Наско Сираков. Има ли нещо вярно? Вижте, по принцип това са оборотните имена в българския футбол. Нормално е да бъдат вкарвани в употреба. Мисля, че посоката е малко по-различна. Селекцията, разбира се, ще е функция от политиката на избраното треньорско ръководство. А вие колко бюджет сте заделили за въпросната селекция? Заделя толкова средства, колкото са необходими, за да постигнем целите. Тук имаше... Разград не е ли цел, към която и вие се стремите? Модела, който те? Не на всяка цена. Аз поздравявам искрено Кирил Домусчиев за това, което успя да постигне. Но ние не си поставяме цел на всяка цена да реализираме това, което Домусчиев направи в Лудогорец. Имаше въпрос, треньор от Бургас ли ще бъде? Ще видим. Как искате да изглежда Ботев през следващия сезон, вече в професионална футболна група на България? Ботев искам да изглежда далеч по-професионално. Наложи се през тези години да сменим и менталитета. Все още, разбира се, имаме порядки, които не отговарят на изискванията на професионалната А група, но вярвам, че проектът Ботев в рамките на следващите няколко години ще бъде наистина един от примерите за подражание в българския футбол. Ще бъде ли титулата цел? Не на всяка цена, казах. За мен е по-важно ние да направим пробива по отношение на развитието на собствената школа. Искам да играем добре, искам да радваме тази прекрасна публика. Шампионската титла във всички случаи за човек амбициозен като мен и за така амбициозна публика естествено е примамлива цел. Но пак казвам, не на всяка цена. Ще вървим последователно към това. Един много възлов мач с Любимец в директен сблъсък за второто място, който се умяхме да спечелим и да стигнем до тук.
Все пак беше трудна година, но важното е, че се класирахме. Си вземаме местото, което заслужава отбор като Ботев. Нека сега се порадваме за това, че сме в А група и се надявам да стигнем и в така челото на българския футбол. Аз искам първо да честитя победата на Ботев Пловдив, напълно заслужена победа. И им пожелавам успех в А група. Но искам да ви кажа, че от 10 дена около нашия отбор се въртеха какви ли не хора и предлагаха какви ли не неща на футболистите и мътеха главите. И може би е плод на тези атаки, които бяха отправени към футболистите. Кои са тези хора? Като сте казали, нека да кажем. Незнайни хора. От скрити номера, от... Тоест футболистите са оплакали, че ги тормозят. Да. Какво са предлагали на футболистите? Много интересно какво са предлагали. Семки, сигурно, да. Сигурно семки или картички някакви. Не знам. За кои футболисти точно цитирате, за да можем и ние да разговаряме с тях и ако имат желание да кажат Няма да какво ви цитирам точно... имена. Като си направим наше разследване, като си наспокойно мислиме нещата, тогава ще говорим. Само на терена ли се реши според вас този бараж за влизане в А група? Не. Този матч ще реши може би една седмица преди това. Само аз не знам за 2 месеца какво ни се случи тук. Какво напрежение беше във всеки един матч. Един футболист да излиза и да играеш на всяка цена, че трябва да спечелиш. Това е голям товар. Така че на изпълнителния директор му пожелавам успех и на треньора им, който говореше преди матча, че ще да ни вкарат 3-4 гола. Преди всичко човек трябва да уважава противника. Има ли шанс Костадин Видов да остане начело на Ботев и в А група, макар че собственикът Цветан Василев каза, че се преговаря с треньори? Вижте, това са нормални неща. Не знам, сигурно ще има някакви разговори, но нищо не мога да ви кажа. Ако не сте старши треньор, ще останете ли на работа в Ботев Пловдив? Ми предложат, всичко е въпрос на разговори. Аз обичам Ботев Пловдив и винаги съм готов да помагам на този клуб. Как виждате бъдещето на Ботев Пловдив в А група? След 3 години отново в елита? Сега точно за бъдеще не мога да говоря, но все пак се надявам, че Ботев винаги е клуб с традиции в българския футбол. Надявам се да е добро бъдещето.